Сила. Готови ли сте? Готова? Чува ли се добре? Сейчас, да, ну се слуша, да. Да се представите, коя сте вие? Добър ден, честит празник на всички и българи, и руснаци. Аз се казвам Милена Галабинова и съм заместник-председател на Международна младежка организация Българска асоциация Вичез и Хан Аспарух. Защо сте тук? Всички знаем, че днес, 3 март, това е велика бележита дата, както за нас българите, така и за братята руснаци. Не се срамуваме да казваме открито нещата такива каквито са. Не съм сама тук, а съм в качеството си на ръководител на тези прекрасни деца, които стоят зад мене. Това са деца от членове на Международната организация Българска асоциация Вичез и Хан Аспарух. Разбира се, една от основните ни цели на асоциацията е да казваме историята такава каквато е. Ние сме патриоти, обичаме родината си. Всеки, който обича родината си, трябва да знае историята на тази родина. А виждаме, че в последно време се случва така, че историята, много хора се опитват да подменят историята. Ние не сме съгласни с това, на това възпитаваме и децата. Защо? Защото един народ без история не е народ. След 1-2 поколения нас просто няма да ни има. Ние това няма да го позволим и пак, с риск да се повторя, казвам, нещата трябва да бъдат казвани с истинските им думи. Днес, 3 март, е национален празник. България е освободена от Русия, от турско робство. В последните години чухме турско робство, турско иго. Започнаха да се подменят с така наречените думички турско присъствие. И тази година, първо турско присъствие. И най-голямата наглост на някои хора, окичени с лаври и подчинявайки се на чужди наставления, какво трябва да се случва с нашата прекрасна България, си позволиха наглостта да заменят с съжителство. Съжителство ние не сме съгласни, категорично сме против това. Има много други моменти в образователната система, но в момента се говорим точно за основното. Не трябва да се подменят думичките, не трябва да се всеки един човек, който се чувства, всеки един българин, който е горд и се чувства българин, той не трябва да търси синоними на думичката робство. Робство е имало, да се надяваме, че няма да го има и ще бъдем свободни. Браво! А какво ще кажете за българските литературни произведения в училище? За българските литературни произведения не съм така много компетентна. Не мога да кажа точно сега какво се случва, но така контактувайки с децата, самите деца казват: госпожо, ние много малко учим за нашата история, за българската история. Учим за какво ли не трябва да знаем, което се случва по цял свят, но за България не учим. Примерно, няма да цитирам в кой клас, за да не ви подведа, първия срок един урок по история, втория срок един урок за историята на България. Това е недопустимо. Лично с очите си съм виждала в история, 10 или 11 клас беше, едно единствено изречение за Левски. Това е престъпление. Мога да бъда и по-груба, това е гавра с историята на България и на този велик български народ. Едно изречение, сега цитирам, в общи линии: Левски е заловен от турските полицаи и е обесен по крайнините на София. Значи този велик българин, който се е борил за свободата и е дал живота си за свободата на България, заслужава едно изречение. А няколко урока малко по-късно, за други господа, няма да споменавам имена, който се интересува да отвори учебника, цял урок. Говорим за хора от съвремието. Управляващи, политици и така нататък. Не искам да говоря на тема политика. Нямаме нищо общо с политическите партии, пак казвам. Ние сме Международна младежка организация, Българска асоциация Хан Аспарух и имаме една също от основните цели, които сме си поставили. Това е сплотяване на славянските народи. И коя е тази държава? От пръв път всички се сещате. Най-голямата славянска държава, която ще помогне това да се случи. Матушка Русия.
че трябва да се поклоним пред Русия и жертвите, които този братски народ е дал ние да бъдем свободни и да говорим на български език сега, тук и в момента. Като казвам, не говоря само за руско-турската освободителна война, говоря и за Първата отечествена и за Втората отечествена война. Защото ако нямаше Русия, нямаше да има Европа. И това нашите управляващи хора в крайна сметка трябва да си отпушат ушите и да чуят народа. Но това мнение са 90% от българите тук. Има 10%, които не трябва да управляват и да подменят историята на България. Винаги ще бъдем благодарни за Русия, обичаме Русия. Разбира се, на първо място обичаме България. Но когато говорим за свободна България, не вярвам да има българин, който да не се сеща за матушка Русия. Поклон пред всички, дали живота си. Сега ние тук с гордост